Лусио Вагнер. Лусио Вагнер по левия фланг. Отново Ричард. Живко Миланов получава. Боримиров с топката. Боримиров към Ричард. Дали ще успее да се обърне да намери Йолов? Не, по-назад към Вагнер. Вагнер на Томашич. Томашич, Боримиров в центъра. Надясно тук трябва да е Димитър Телкийски. Получава Телкийски. Да видим дали ще пробие по дясното крило. Бардон пропуска добре топката за Христо Йолов. Не, сега е Христо Йолов с топката. Валери Домовчийски. Шут на Домовчийски. Беше блокиран Домовчийски, а сега дали Боримиров ще стигне? Не, Джунти го изпреварва. Но все пак продължава офанзивата на сините. Димитър Телкийски с топката. Удар на Димитър Телкийски и гол! 1-0 за Левски в 35-та минута. Димитър Телкийски! Димитър Телкийски 1-0 за Левски. Левски е в Шампионската лига, дами и господа. Да, казвам ви го. Трябва цели 4 гола да върнат домакините от Киево, ако искат да елиминират Левски. Това надали ще стане. Аз ви обещавам, че няма да стане. Златен гол на Димитър Телкийски. Малко сте превъзбуден. Моля да ми простите, но това беше блестящо изпълнение на Димитър Телкийски. Златен шампионски гол на Димитър Телкийски, който може би ще класира Левски в групите на Шампионската лига. След това продължително разбъркване след тази атака на Левски, когато Домовчийски бе париран, все пак сините запазиха кълбото и се наслаждаваме сега на дивата радост на Димитър Телкийски. Тази атака именно показва по-голямата класа, по-голямото самочувствие, което има Левски пред Киево. Атака продължила може би около 2 минути. По време да се надяваме, че ще е такова като първото. Показаха футболистите на Станимир Стоилов, че имат нужната класа, опит и самочувствие и знаят не само как да пазят този добър за тях резултат от първия матч, но даже и го увеличиха. 1-0 за Левски срещу Киево след първото полувреме. Изтича втората на продължението и отново атака за сините. Седрик Бардон с топката. Седрик Бардон от границата на наказателното поле. Удар и гол! 2-0 за Левски. Седрик Бардон още в втората минута, 47-та минута от началото на матча, втората минута на полувремето. Левски повежда с 2-0. Гол майстор Седрик Бардон. Левски вече е в Шампионската лига. Кой каквото ще да ви казва, но не могат домакините от Киево да направят чудото. Левски в Шампионската лига. Едва ли сме си мечтали за по-добро начало и на това второ полувреме. Отново удар извън границата на наказателното поле в десния ъгъл. Страхотно изпълнение на французи на Седрик Бардон. Левски повежда с 2-0. Общ резултат 4-0 между краката на Давиде Мандели. Промуши топката французинът. Левски вече е в лигата, дами и господа. Киево Левски 0-2